Мама, друг път па! Ари, горе съм. Що те изключкам? Горе съм. Я да бегаш от тук, ще видиш? Давай, Ако друг посочен ги е. Жено, давай, горе съм. След като ще бомба падна. Ще ти падне бомбата. Деца, ще ядем ли? Няма да иди. Закуската готова ли? На диета. Кой развали дивана там? Кой развали дивана? Сара Жаки? Майка ви ще оправи дивана. Да, да. Действай. Имам работа. Не те нашокам камбанта на тебе. Ясно, че пак ще го оправим. Най-добрия мъж. Само да не го не пере чисто. Кой не пие, виж, че пената е празна, изпрал съм. Да, аз ще Са. прах я прострях. Сега се правиш за пред хората, тук, че ми изчини. Не миеш купата на кучета и водата и ми бяла. Напротив. Да, не съм те видяла. Да ги питаме. Айде питай. Кой ви ми купичката, татко? Аз или мама? Погледнете, който ви ми е купичката, погледнете към него. Сара, кой ми е купичката? Що се вижда? Предателка смутана. Вижда се кой. Айде, мама. Ева. Айде на чистата вода. Кажи жарки. После паежен ти да обереш. Какво ми се кажеш? Държи, защи, майка. Защи, мама, защи. Една обичайна сутрин, когато и двамата сме си вкъщи. Слагай повечко да има материал. Какво ще ми готвиш? Филийки? Филийки с яйца и сиренци ще закусваме. А ти какво искаш утре, каваме? Пусма, жено! Пусма! Пус, жено! Пусни, бе! Жено! Мило, помагай. Това е твое кутите. Пус, бе! Куче, пусни, бе! Пус, бе! Ами да. Куче, пус, бе! Ти какво искаш? Кажа дъщеря да ми пусне ръкава. Там е единствената блуза тук. Животното, какво са животното? Ранчо да правиш? Как не? Не мога да приглъщам, иначе като фити съм. Айде. Чакам да ми сервираш татък. Ще те връщам на майките, да знаеш. Рекламация ще правя. Ще направя рекламация. Ще си искам очилата и дюшеците да съм ги дал за тебе. Сега, че ще ми сгорят филийките и ще идеш шамари. Сари? Улежи му карта, ама да не вижда. Улежи га. Айде, виждане.